Внимание!
Вашите аплодисменти, дами и господа, за невероятните танцори от детско-юношески танцов ансамбъл Търновче при военен клуб Велико Търново с ръководители Анелия Бачева и Яна Пенчева. Нямаше по-добро начало на нашата вечер, тази вечер, от изпълнението на джиновски танц, с което започва, дами и господа, есенния благотворителен концерт от децата за децата на Велико Търново, организиран от Лайанс и Лео клуб Велико Търново и Янтар и танцова школа Рари при военен клуб Велико Търново. Днес, като публика, е голям празник. Днес е въведение Богородично, ден на християнското семейство и на християнската младеж. Семейството е всичко в този свят. Обичайте любимите си хора. Честит празник! В концерта, чиято цел, както знаете, е набирането на средства за лазерен скенер за нуждите на очното отделение на областната болница доктор Стефан Черкезов, ще вземат участие даровитите деца на Старопрестолния град, чието талант и творчество правят всеки ден по-добър света. И както надслова на нашия концерт предполага от децата за децата на Велико Търново, следващото изпълнение ще бъде поздрав не само за вас, но и за всички участници в концерта тази вечер, защото с песента "Празник", своят дебют на сцената на музикално-драматичен театър Константин Кесимов, ще направят децата от вокална група Китчица. Да ги посрещнем с вашите аплодисменти.
Абсолютно заслужени са, дами и господа, вашите силни аплодисменти за вокална група Китчета, която за първи път излиза на сцената на музикално-драматичен театър Константин Козимов, но пък вече се чувстват в свои води и като у дома си. Дами и господа, тук е момента да ви обърна внимание, че освен дарения за основната кауза, лазерен скенер за офталмологичното отделение на областната болница доктор Стефан Черкезов, ви призоваваме да дарите средства за една млада, позитивна, работеща майка и съпруга. Жена минала през много изпитания и лични битки, за които никой не подозира. Ася Смолецова се нуждае от средства за скъпо животоспасяващо лечение в Турция. Вече сте забелязали на входа, на изхода, има кутии за дарения. Молим ви, отделете от средствата си малка сума и помогнете на една майка да отгледа децата си. Ася днес е на вливания, но малко преди началото на концерта се чу по Вайбър с организаторите и благодари и поздравява всички вас, които сте тук в залата тази вечер. А сега, програмата на нашия концерт се понасяме под звуците на шарена гайда, един танц, който ще видите в изпълнение на танцова школа Рали с ръководител Ралица Николова и Милена Минева. Веднага след това, в ролята на страничен наблюдател с едноименната песен ще ни потопи акустичното изпълнение на безкрайно талантливия Александър Момински от средно училище Емилиан Станев с педагог Стела Дойкова. С демоните в ума ни, танца The Demons in My Head ще ни срещнат големите момичета на танцова школа Рали, а малките ще ни представят своите джуджета. Посрещаме ги с вашите аплодисменти!
самотни съм нощем, както хората, които са бедни. А вървя пак срещу вятъра, вървя и чакам сутринта да дойде, за да заспя. Светофарите жълто ми път. Je suis pas tout seul à être tout seul, ça fait déjà ça moins dans la tête. Et si je comptais combien on est? Beaucoup, tout ce à quoi j'ai déjà pensé, dire que plein d'autres y ont déjà pensé, mais malgré tout, je me sens tout seul. Du coup, j'ai parfois eu des pensées suicidaires, j'en suis peu fier. On croit parfois que c'est la seule manière de les faire taire. Ces pensées qui nous font vivre un enfer. Ces pensées qui nous font vivre un enfer. Est-ce qu'il n'y a que moi qui ai la télé et la chaîne culpabilité? Mais faut bien changer les idées. Pas trop quand même, sinon ça repart vite dans la tête. Et c'est trop tard pour que ça s'arrête. C'est là que j'aimerais tout oublier. Du coup, j'ai parfois eu des pensées suicidaires, j'en suis peu fier. On croit parfois que c'est la seule manière de les faire taire. Ces pensées qui nous font vivre. Младата пианистка Антония Витенбекер, която свири на пиано от 5 годишна, ученичка в първи клас на средно училище Миляна Станян с ръководител Мануела Калваджиева. Ето е тази, че тук при нас на сцената ще ни представи Мариаж Даву, а докато се подготви,
Аз ще използвам времето да ви представя и следващите изпълнители. Веднага след това песента "Още малко" ще ни поднесат вокална група Music Sounds при Народно читалище Напредък, град Горна Оряховица, с вокален педагог Стела Дойкова. В една истинска приказка за душата с едноименния индийски танц ще ни подобри танцова школа Рали, а след това, забележете, квартет и трио флейти Анна Пеева, Мария Магдалена Желязкова, Невена Станчева и Мирослава Пенкова, ученици от Средно училище Вилян Станев с ръководител Милена Николова, ще ни представят "Вълшебния стрелец" и ще завършат с есента на Вивалди. И всичко това под бурният звук на вашите аплодисменти.
неземно изпълнение на класическа музика, дами и господа. Но в нашата програма тази вечер ще чуем още едно класическо произведение. 12-годишната цигуларка от средно училище Милиян Станев Ваяна Николова ще изпълни Сицилиано и Ригодон под акомпанимента на Снежина Врангова. Оттам ще се пренесем в далечна Азия с танца Калавинка на танцова школа Рай. Последната дума в този сет ще бъде на безкрайно талантливия бъдещата музикална звезда на България Александър Момински с песента Cars Outside, а първата на един от безспорно най-обещаващите гласове в областта 11-годишната Кристина Енчева и двамата възпитаници на вокалния педагог Стела Дойкова. Кристина вече е готова да излезе на сцената и тя ще започне с песента Girl in 14G, а нека нейна интродукция бъдат вашите аплодисменти. To 14G,
I'm saying see you again so many times, it's becoming my tagline. But you know the truth, I'd rather hold you than try to catch this flight. So many things I'd rather say, but for now it's goodbye. You say I'm always leaving. Яна Бенкова от танцова школа Рали ще ни представи атрактивния татарски танц. Веднага след това татуировка в сърцата ни ще остави Кристина Енчева с песента Тату, а момичетата от танцова школа Рали ще ни отведат във вечно влюбения Париж с класиката в жанра танцът кан-кан. Е това, ако не заслужава вашите аплодисменти, аз просто не зная какво. Вот надену их на ножки, да станцую от души.
Довиждане! C'était dans les années fin 1800, le quai Paris toujours extravagant. Ces folles années se sont bien envolées, laissant des traces qu'on n'oubliera jamais. Quand sur la scène on se met à danser, sur des musées arrivant du passé, on se retrouve comme dans le bon vieux temps, l'époque où l'on dansait le French Cancan. След атрактивно и динамично изпълнение като това, дами и господа, не гледайте, че излизам със стол. Не сме се уморили, макар финала на нашия концерт всъщност да приближава с всяко следващо изпълнение. Всъщност, предстои да ви представим една безкрайно интересна песен, която още не е имала своето официално представяне. Тя е записана от големите български поп-изпълнители Миро и Мария Илиева. Същата Мария Илиева, която преди може би 2 седмици направи истински огнен фурор от музика, емоция и енергия, именно на сцената на музикално-драматичен театър Константин Кесимов. Ето, че сега с една нейна песен на финала на концерта нашите изпълнители се обединяват. Предстои да чуете песента "Ако утре няма днес" в дуетно изпълнение на Александър Момински и Кристина Енчева. Но дуетът всъщност ще бъде трио, защото към тях със своята цигулка се присъединява и Ваяна Николова. Веднага след това ще се насладим на слънчева Африка с едноимения танц на танцова школа Рали, а накрая нека да ме чуят и на най-задните редове и там горе на балкона, защото накрая ще се завърнем от дома с народния танц на Мектана в изпълнение на детско-юношески танцов ансамбъл в Търновче. Вашите аплодисменти за всички участници!
Тази прекрасна пиринска китка, дами и господа, нашия благотворителен концерт завършва, но нека танцорите от детско-юношески танцов ансамбъл Търновче да не напускат сцената, а да излязат тук и в двата си състава по звука на вашите аплодисменти. Заповядайте, на финала отива сцената на Търновския театър да бъде пълна с участници. Аплодисменти още за вокална група Китчица. Ето ги, заповядайте тук при участниците. Аплодисменти за децата на танцова школа Рали. Аплодисменти за младите безкрайно талантливи музикални таланти от вокална група Music Sound, Народно читалище Напредък, Горна Оряховица. На сцената са готови да излезат и нашия квартет флейтистки Анна Пеева, Мария Магдалена Желязкова, Невена Станчева, Мирослава Пенкова, възпитаници на Средно училище Емилиан Станев, както и следващите солисти в нашия концерт. Кристина Енчева, Александър Момински, Ваяна Николова и, разбира се, най-малкият участник в концерта ни тази вечер, 5-годишна първи клас пианистка Антония Витенбехер. Така, виждате колко са много, видяхте колко са даровити, а сега, за да не се крият ръководителите за таланта на своите деца, нека да ги поканим и тях на сцената. Ръководители на ансамбъл Търновче, Анелия Вачева и Яна Пенчева. Танцова школа Рали, ръководители Ралица Николова, Милена Минева. Аплодисменти за вокалния педагог Стела Дойкова. И за музикалните педагози Мануела Халваджиева и Снежина Врангова. Аплодисменти за ръководителя на нашите прекрасни флейтистки Милена Николова. Така, в този състав вече сме готови да поканим на сцената още една дама, президента на клуба, организатор Янс клуб Велико Търново Янтар, Розалина Панов. Тя ще връчи благодарствени адреси от името на клуба организатор на всички участници в концерта. Дами и господа, тази вечер 104 деца излязоха на сцената на музикално-драматичен театър Константин Кисимов. Деца не само безкрайно талантливи, но и с благородни сърца, защото те пяха и танцуваха за една благородна кауза, покупката на лазерен скенер за нуждите на очно отделение на областната болница. Да ги аплодираме още веднъж. И сега, дами и господа, убеден съм, че преди да дойде момента, в който ще направим едни много красиви снимки на тази сцена, е ред да ви благодарим, че споделихте вечерта с нас. Благодарим ви, че се включихте и в двете каузи и ви напомням, че кутиите за дарения са все още отвън, все още може да откликнете и все още можем заедно да помогнем. Благодарителността е символ на висока нравственост и духовност. Бъдете здрави, мирни, успешни, светли празници на всички!